Да. Я и горе. Дечата на успехите на Калоферци. Къде е Румен, моя брат? Много е климата. Румене, видя ли какво се случва? Чакай, че съм. Снимай. Документирам. Снимай да те време. Няма да снимаш, Какво знам? Какво знам, бе, бе? Нищо. Не знам аз. Само, че какво направиха там, нещо ги не... Баща си там. Да работиш нещо друго, освен това. Само това ми казвам. Само с живота. А тук горе Ботев, нали? Извинявайте ме, да сме яли храна и... Айде. Тук сигурно може да се видя добре. В центъра на София 12. Ви пасконче. Има паскон, няма спират. Ботев. Родила се на село, родила се в Клинци и си идва и вика, а пък на село се роди малка кравичка. Тя крава има понятие, кой, ама не знае кой е теле. Няма да търсим.